Как си, скъпа? Картер. Джеймс Картер. От Балдуин Хилс. Изабела Молина от Сан Хуан. От Сан Хуан ли си? Знам го. Често летя до там с частния си самолет. Сигурно познаваш приятеля ми. Педро Моралес Мангозалес Марато Моасо Мондотрусус. Не, съжалявам. Сигурна ли си? Жалко. Мислех, че се движиш в отбрани среди. Но нищо. Чувствай се като у дома си. Ако искаш нещо шампанско, хайвер, моята яхта е и твоя. Яхтата твоя ли? Да. Аз съм собственикът. Капитанът. Ел Капитан. Ел Капитан? Да. Виж, ще бъда откровен с теб. Искам те. Още сега. Двамата с теб в една от лъскавите бани долу след 5 минути. Изкушавам се. Яхтата е великолепна. Как се казва? Как се казва? Яхтата ти. Самолетоносач Джонсън. Така ли? Да. Странно. Прочетох надпис «Червеният дракон». Червеният дракон. Сигурна ли си? Напълно, защото яхтата е на мой приятел. На твой приятел? Той е домакин на партията. Явно съм объркал яхтите. Всички богаташки яхти изглеждат еднакво. Усъмних се още когато ключът не пасна. Кой е приятелят ти? Попаднал е на чужда яхта. Я чакай, теб те познавам. Стивен Рейн, нали? Половин Лос-Анджелис е твой. Какво правиш в Хонг-Конг? Дойдох за почивните дни да разгледам. Сигурно и ти си имаш самолет. Купон е, нали? Ще тръгваме ли? Забавлявайте се, господин Картер. Така и смятам, госпожица Изабела. Пак ще се видим, Стиви. Всичко хубаво.